научиш кажи защо. То куче ти напива тук сме на големия купон до 8 часа. Его и заека! Ей, Николета! Ще го качим в YouTube! Много добър от мен, по-по-по! Дали щастливи се, по-по-по! Не се мълчиш, кажи защо! По-по-по! Хора са тук, да. И да, това беше от мене. Тук на купона, както виждате, супер си изкарваме, да. И това беше от мен, чао!